Здравейте хора, аз съм Никс и днес ще снимам на Subway Surfers с първия герой. Ето го, нашия човек. И така, да започваме. Днес с мен няма никой. Отново съм сам. Но мисля, че така е доста по-добре за мен. И съм по-концентриран за да правя клипове за вас. И виждате, краят ми не беше толкова... Краят ми не е толкова брутален, като от последния клип. Направо, като се сети и ми става лошо. Даже краят ми все още не е дошъл. Последния път, когато снимах, беше на 60 000. Виждате рекордът ми отдясно. Може да успея да го подобря, откато играя, но силно се съмнявам. И така, на компютър е малко по-гадно, отколкото на телефон. Това бях аз, Никс, снимах на Subway Surfers.